И здравейте хора, аз съм Гацата 69 и това е новият ми клип, но няма да е за играта Clash Royale. Виждате това, което си взех. Нарича се спинър, ако някой не знае, и върти се в ръката. Както и да е. Днес с Лачо 04 ще правим спинър върху спинър, да видим дали ще успеят двата самите спинъра да се завъртят. Виждате къде се намирам, в паметникът на нашия град. Паметникът на хан Аспарух в град Добрич. Време е да опитаме това, което исках да опитаме и да видим дали ще успеем. Принципно в камерата се вижда съвсем различно, но на живо е много по-добре. Добре, ще направим втори опит, да видим дали ще се види по-добре. Само един спинър. Втори спинър. И виждате как изглежда. Все едно се допълват заедно. И става някакъв шесторен спинър. Време е и да опитаме само един спинър. Как ще се завърти. Обаче, твоя е честа да го завъртиш. Виждате как се вижда на камерата. Супер интересно. Все едно пресвятка. Скриншотни. Много яко. Че да е пак да го завърти. Ще го скриншотнем.